Здравейте, хора! Днес ще правим едно предизвикателство, което съм гледала много отдавна. То това е малко старо, но да, представям сестра ми, ако не я знаете, представям я. Ще правим едно видео, което съм го правила много, сме го виждали, го правят от, може би от 2017 или от 2018, но смисъл да го направим, така че днес е деня. И започваме, ще усетите какво е, тоже сме тук два стола. Като цяло, basically идеята е си слагаме един предмет тук и другият и казваме какво е предмет, но може да лъжим, но може да казваме, че наистина е такъв предметът. Просто другият трябва да познае дали лъжим или не, като не гледа предмета, не гледа само изражението. Ще го видите как става. Така че почваме. Така. Ай, кой е първи? Така. Добре. Давай ти си първо. Добре. Пред себе си имам... сиренце. Такова сиренце, което е храна. Храна е сиренце. Но просто не е... не е истинско. За ядене е, но не е истинско. Не е нарисувано. Не е нарисувано. Сиренце, което не е нарисувано. Нали, не съм нарисувала. Не е принтирано. Не е като пъде някакво карта или някакво сок, нали се сеха. А това е като сиранце изобразено на него, което е, абе, като такава лепенка. Но е изразено на него такова сиранце. Че се яде. Да, яде се, защото е сиранце, което се яде, но не се яде. Не може сега да го изям. Сега не мога да го изям. Само това ли? Това е, това държа. Това е сиранце. Сиранце, което не е истинско. Но си е за ядене, не може да го изядеме. Просто... може да го изядеме, просто... Да, това е. Да, лъжа и как мисля. Добре, а може да питам въпрос? Не знам. Добре. Значи това сиренце какво на цвят? Това сиренце е жълто. Жълто. Да. Колко е голямо? Голям максимум да можеш да го държиш. Какъв смисъл да? Еми, като да можеш да го държиш. Не, като да пръвам. Едоха тежко не може да го държиш, едоха грамотно не може да го побереш. Мога да го юмручна, мога да го... Мога да го юмручна. Как си ръка? Като се много тъжна. Лоза. Казваш, това е за ядене. Добре, чакай, искам да ви покажа. Си пресвъкри. Казваш, това е за ядене. Сиранце. Ама ти казва, че можеш да го изядеш. Да, казах ти за ядане, но казах, че не мога да го изям, казах ти, че не е истинско. Не, началото ми казах, че мога да го изядеш. Не, вярно. Може да го умручнеш. Да, може да го умручна, ето. Не, това е истина. Една точка за мене. Бои се да бори се си напък, не го си такова. Ти не се казах, една точка за мене. Една точка за мене. Така. Next round. Добре, това е към мен. Знати, едно мозко. Дай към мен. Така. Пред себе си имам едно пакетче с лимонна киселина, което още е с цената. Да. Отгоре имам листенца мента. Така. Листо мента. Така. И върху листото мента. И листото мента е забучено с кетчуп на зъби. И върху листото мента има монета. Значи имаме киселина с цена, с монета и с 100 мента. Монета, 100 мента и в 100 мента е забучена клетка за зъби. Това ти презентът на изкуството. Може. Моля да ми кажа, че не се тази направо. Така, кажи го на камера. Как да го кажа? Произведение си, защото тя не ми повярва. Така. Аз за мен изхъбила. Бабо, тя ти изхъби ментата. Бабо, изхъби ментата. Слушай, аз тя си направила сокченца, но дай си сокченца, за да покажа моята. Ей, дай ми сокченцата, моля те. Ние сме пресъхнали в тата. Значи аз това го взех от предмета си, а тя прави произведение на изкуството това. Благодаря. Вижте какви сокченца аз си правя тук с ментика. А тя ми я
слага за произведения. Готови ли сме? Ще бъдем втори рунд. Продължи си пред нея. Така. Пред себе си имам една дъвка. Да. Не е дъвчена, а в пакетченце. Да. Това мини бурканче седи дъвката. Мини бурканче? Да. Да. Мини бурканче, което по принцип в него седи парфюмче, но сега е права, изпразена. И в него съм сложила една дъвка. А, дъвката е вътре? Да, дъвката е вътре. И какво до него? Това е. Бурканче с дъвка. Това е. А дъвката каква е? А, дъвката е... Не ти казах! Каква е дъвката? Дъвката е... Какъв вкус е дъвката? Дъвката е с вкус... Кодина. Звучи, не знам какъв е вкуса. Значи не знам какъв е вкуса. Дъвката е... Няма там какви цветове. Просто е чисто нова дъвка. Не е тази дъвка. Цветове. А? Цветове. Дъвката е... Лилава. Опаковката е опакована. Опакована дъвка. Опакована дъвка. Която не е издъвчена. Взела съм я от... Опакована! Опакована! Нещо, целофанчето. Да. Дъвка хубава така. И си я сложила в бурканчето. Да, съм сложила в бурканче. Какво е? Това бурканче е зелено на цвят. Зелено прозрачно, стъпка. Зелено прозрачно. Да. Не зелено прозрачно, зелено стъкло. А, стъпка. И дъвка съм я пъхнала вътре, но тя не може напълно да се пъхва, защото бурканчето е прекалено тясно. Да, и мога да излагам много лесно. Просто аз не съм за бола, не съм я вкарала вътре, просто съм насложила е така всички вътре отгоре. Можа. Можа как да се държа. Но да е бурканч. Да. Капачка с дъвка. Добре. Не гледам тук. Добре. Едно на едно. Ти ли си? Да, си едно на едно. Да. Ма тях малко предишното какво беше? Да. А не ме гледаш. Сега си гледала? Аз ме гледам себе си. Не, гледаш. Закрям се, бе! Така. Пред себе си държа една гумичка, синя гумичка. Един апарат за кръвности. Апарат за кръвности? Да. Каква е гумичката на цвет? Синя. Синя. Тя е бяла, но с синица. Сила такова опаковка. Да, и прозрачен телефон. И до нея кръв, отдара за кръв. Да. Това е истина. Защото преди това аз... Между другото тази гумичка си я търсих, аз подобрявам обадите и бях оставила там едно моливче. Това това. Ох, заболяме. Кака там заболяха? Добре, не гледам. Бабо, правим сега. Е, сега ще ти го оправим. Тебе не държа. А, покажи си нагоре, за да не гледа. А, така от тази съм, така да погледам. Не, да не. Няма да гледам, това нищо се видя, че си отлага към вътрешността на стола. Ти да си гледам в камерата. Пред мен, добре. Пред мен е държа. Едно шоколадче. Какво шоколадче? Шоколадче. Какво шоколадче? Шоколадче, шоколад отцупено. Паченце, шоколад отцупено. Как така? А, шоколадче отцупено от целофан. Как така се чупи шоколад за целофан? Не, целофан. Шоколад. Но раз да кажа, аз малко съм се отгризнала. Е, напълно чисто черно шоколадче. Не напълно чисто черно, просто не е млечно. Някакво такова по-пълно е. Да, е. Като отгризнах, аз отгризнах толкова и малко, че съм си имала вътрешността. И не знам от какво. Като шоколадче си го убила в целофанче. Да. Лъжа. Лъжа казвам. Да. Паче ти си го отгризнала, ти ли го отгризна? Да. Извън се звъмите за друго, бе, да знаеме си, че няма да хвали. Това не е, това е шоколадче Мерси. Това не е взето от голям шоколад. Еми да, значи аз казах лъжа. Значи да. Да. Ако ще бях казала това, че съм го отгризала, тя да спечеля като. А я ти кажа, че малко, да не съм си имала да бъдам. Излъга. Ми не, ето. Излъга. Е, какво съм излъгала? Излъга. Абе. Ми гледай от тук обаче. Айде. Няма да гледаш. Добре. Да. Пред себе си, пред себе си, да, държа, да, едно лище от туалетна хартия. Лище от туалетна хартия? Да. Добре. Със слона, нали, на стола? На стола по слона.
Лище. Да. Зелена хартия постлана на стол. Постлана на стол. Постлана на стол. Така, постлана, да. Така. И отгоре един домат. Ха! Ама разрязан? Не, цял. Цял домат си ще бъде готовен. Да. Това си я се. Това е малко колко кордола голям. Така като една шипичка. Така като една шипичка. Да. Добре, Яна, обясни ти. Та туалетна хартия, тя така голяма ли е, колкото да може да се постави домата? Да. Толкова голяма. Ти не знаеш колко е голяма едно къщи? Добре, според мен това е лъжа. Това е лъжа. Чисто долна мазна лъжа. Айде. Може да ми го кажа, може да само, че наистина е лъжа. А, защото аз казах, че отгоре е така. А то беше отдолу. Ей, това си честна. Аз я излъгах тук да носа шоколадче, тя къде е била хартията, аз нямаше да разбера. Добре, айде. Добре, ама чакай, колко ни имат сега на тъп? Значи ти това го познавам. Никой я знам. Следен имам ли? Да. Добре, добре съм? Да. Аз за първо? Да. So, тук пред мен имам едно нещо, което аз обичам да наричам гримче. Така. Такова гримче, което да ти повиши цялата визия на лицето. Гримче, което да ти повиши цялата визия на лицето. Усещай се. И това гримче се нарича гел за вежди. Така. Гел за вежди, който е с чечица. Така чечица, с която да се срещнеш веждите и която откакто бръкнеш, да ви има в него продукт за вежди и си го нанесеш. Това като гада гел за вежди, но е малко да свършил. За вежди какво? И обаче, работа е там, че не е само гел за вежди. Ами, върху самия гел е обвито, една гривна е обвита. Гривна, като гривна. Как е такава в самия гел? Самия гел. Върху самия гел, както ти е гел и така обвита. Да. Ами, това е гривна, това е гривна. Гривна, моя гривна. Ама каква е гривна? Моя гривна. Да, да, ма каква е? Синьо и червено. Синьо и червено. Да. И обвита върху това. Да. Ей, какво? Много е реално даже. А? Това ли е? Какво е? Лъжа. Лъжа, как е? Не е синьо и червено. Не се признава. Моля, ето! Синьо и червено! Не се признава. Това е друго за вежди точно. Има други за вежди. Стига, така не е честно! Продукт за вежди с гривна, която е с синьо и червено. Ти опитах какви цветове, аз казах синьо и червено. Ама има и други, ма каквото не съм ти казал от другите? Ти не казва, че има други цветове, ти казва синьо червено. Добре, ти защо ме пита, ти казва синьо червено и той други цвет не е колко. Аз питах ви цветове. Бяло, зелено, розово, ако сте да ти определя и цветове за това. Е, добре, така не е честно, но сега си има точка. Защо ме пита? Аз казвам такъв синьо червено. Синьо червено! Общото са синьо червено, каквото има други? Вижте в коментарите дали според това се прави. Пред себе си, аз гледай към мое. Да. Пред себе си имам една печка за зърни. Да. И нищо, просто една печка за зърни. Само това? Да. Една печка за зърни. Добро, това е да се добро си го измисля. Това е толкова яко. Но е ще лъжа. Може. О, стига ли? Добре, тъй не са толкова тъпи, аз може да не говори, но бих повярвала, че са истина. Вече, откъде знам аз, ти си измислила така на гришка, за да си я сложи отпреде. Не, че е нещо по... Значи тя, вижте как ги е направил. Това е направил на произведение изкуство с толкова много неща. Аз мога да повярвам, че го има толкова много. А какво се направи някакво, което е толкова просто? Аз мога да повярвам, че е толкова просто.
Аз не знам толкова скъпи. И накрая какво? И сега кой? Не ти какво беше? Ама не знам какво точно точно. Еми хора, това беше видеото. Радвам се, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Можете да дойдете пак. Може да предложите само за едно пак YouTube, за да не ми спре коментарите, защото миналото видео ми е спряло коментарите и исках да много ви беше интересно, защото аз в първото видео направих цяло аутро, в което ви питам какви видеа харесвате да гледате. И много ми ще да ми бъде интересно да видя коментарите, но те сега са спряли. Под това видео пак напишете коментари, какви видеа искате да гледате и дали това видео ви е харесало и YouTube да не ги спре. С мой подпис искате ли? Автограф. Ето тук вътре. Ето тук вътре искате. Това е уникално ценно. Дали харесвате това, че сестра ми дължаха в моите видеа, защото аз първаме това много тъпо. И тя ми изразваля видеата, просто не висъща. Добре, хора, когато ще видите, ще видим и във туда. Айде. Чао. А между другото, можете да последвате моя канал, който се пише Каролина Спасова. Ако ти беше отказ и закривам видеото, пъснах. Не, аз следвайте, тя не казва видео. И чао, хора.